Здравейте от мен, Роксана. Днес ще ви разкажа за романа Семпер идем, от латински означава винаги същото. Автор е сръбския писател от еврейски происход Джордже Лебович. Издателство Унискорп, 2024 година. Очаквах книгата, може би месец, откакто бе обявена като предстояща, защото първо се вълнувам и все още си задавам въпроси за съдбата на евреите през Втората световна война. И второ, в общия пулс на Балканите, кралство Югославия и разпада й е една от любопитните теми за мен. Ето, че я дочаках. Още повече ме придърпа към себе си, щом започна да ми разказва едно още няма и 5-годишно момче, което страница подир страница порастваше, а заедно с него и чувството в мен, че нещо трагично предстои. Това още повече възбуди любопитството ми. Ето го и него. Будно, любопитно дете, което заминава заедно с майка си при нейната леля Паулина в града в Загреб. Връщайки се в спомените си, ни разказва и за непрозрачния живот на въпросната леля. Напред ще прочета още истории за още хора от семейството му. За съжаление, в този вълнуващ период, Загреб, моят рай, както казва, бързо отминава, майката напуска лелиния дом, решена да бъде самостоятелна и да осъществи мечтата си. Нито един рай не трае вечно, особено нашият собствен. Ще си позволя да направя лирическо отклонение и да споделя с вас колко ми бе приятно, че сериозността и нелеките събития не са изпъдили хумора и иронията от разказа. Поднесени леко и приятно. Връщам се към фабулата. Нашето момче отново заминава. Сумбор, Сърбия. Този път ще живее с дядо си Адолф, евреин, и новата си баба Лаура, германка. Какво да се прави, такава е ситуацията. Именно там започва да опознава света от информацията, която му изпраща средата, хората, събитията и така нататък. Паралелно с този свят върти се един друг около него. Мистичен, страховит. Детството е посвещаване в тайните на живота. Разтърсващо е, наистина, когато подрастващ човек се среща с правдата и неправдата, доброто и злото. Объркан си задава въпроси, опитвайки да избистри озадачението си. Има ли Бог? Как да му отговориш? Замислям се и за моята първа среща с злото. Колко ли объркана съм изглеждала отстрани. Къде съм хукнала първо да питам многото си важни въпроси? Какви ли отговори са ми дали? Момчето ме поведе за ръка към хълма. Изкачихме се в разтучна поляна с панорамен изглед. Седнахме да отморим и да се насладим от птичия поглед. И ми заразказва историята на неговото голямо семейство. Повлякоха ме думите му, слушах в захлас с будни отворени очи. Така живо ги описваше, представях си как животът им се разиграва тук и сега пред мен на райската поляна. Виждах физическият облик на всеки един от тях, макар и да не ги познавах. А чрез тях подреждах парче по парче пъзела си за момчето от лявата ми страна, приседнало с колене опрени почти до бузите. Това е малката картина. Голямата картина е съдбата на едни хора, уж различни, а всъщност така еднакви. Разказът му се отклоняваше към хумора, криволичеше по ведрината, спъваше се в пикантните бабуни и после пак излизаше на главния път. Накъде ме е повел това хлапе? Нещастието никога не идва само, а винаги в компанията на куп глупаци. Започна се играта на големите, наречена пропаганда, където лъжа, измама, заблуда е равно на чифут. Тая игра обаче нашето момче не я разбира.
Не трябва ли да е поне мъничко забавна? Или е, но за други го? Продължава да задава въпроси, но без да получи задоволителни отговори. Защо да е наказан, че се е родил евреин? Какво иска светът от него, от семейството му и от другите като тях? Защо ни мразят? Какво сме им сторили? Питала съм се и питам се, дали сегрегацията е възможна без съгласието на другите, правилните? Превърнала ли се е лъжата в истина, в която сляпо вярваме? Или е просто страх за оцеляването ни? Или пък я приемаме, за да не си усложняваме съществуването? Ами ако всички се опълчим, има ли въобще такъв сценарий? Как до вчера си живял с тези хора? Бил си приятел с някой от тях. Вървяли сте по едни и същи улици, пазарували сте от едни и същи места, наслаждавали сте се на една и съща птича песен, едно слънце ви се е усмихвало. И ти знаеш, те имат страхове, мечти, радости, тревоги, хора като теб и мен. Какво днес те кара да затръшнеш вратата, да стиснеш клепачи за унижението? Ще ни оправдая и сега. Човешко е да ни е страх, да грешим, да сме подведени. Иначе тежко ми, като видя чудовището в огледалото. Може би човешкият ни облик е изграден от онези, които са се противопоставяли. Дали шумно, дали по-приглушено, който както е могъл. Защо хората повтаряме глупостта си? Мисля си, гнусната идея не може да бъде умъртвена в зародиш. Не може да се предотврати злосторството. Щом никой не вярва или не иска да повярва, че то приближава. Чак на страница 273 се запознах с Яков, нашето момче. До тук името му не бе споменато по никакъв повод. Яков расте и живее. Запознава се с нови хора, от тях чува нови мъдрости, които неизменно записва в синята тетрадка. Спомня си с топлина за изминалите години. Все още остроумен и любопитен за живота и смъртта, за Бога и дявола. Следва живот във война, болка, страх, умопомрачение, безбожие, зверства. Няма го небето. А като няма небе, има ли Бог? Така да е. Завършвам веднъж завинаги спора с самия себе си за Бога и Неговото провидение. Продължил 50 години с едно изречение. Не зная чие. Бог е Бог именно, защото е над всичко, което е измеримо и въобразимо. Окончателната истина за него ще се разкрие при свършека на времето. Загубата на близки хора през годините все по-плътно вклинява самотата в сърцето на Яков. В този опак свят самотата беше единственото ми убежище, казва. Крачим по пътя към точката, в която линиите на живота ни ще се разделят, за да не се пресекат никога вече. Мълчим. Впрочем, какво може да се каже в последния ден, през последните 5 минути? От върволицата, крачеща към пламтящия комин, не се чува ни най-малък шум, ни най-слабо трептене. Тишината е дълбока, непроницаема, като във вселенската бразда между световете, отвъд живота. След оглушителния тътен на сгромолясването и живота сред прашните останки, излизайки от ада, адът излиза ли от теб? Осъзнах, че всичко е съсипано, че съм излязъл от ада, но ще го нося завинаги в себе си. Яков. Аз се питам, дали има и друг избор. Книга с повече въпроси, отколкото с отговори. Около една седмица ми отне да я прочета. Това си е доста време за една книга от 500 страници.
но това не е лесно смилаема книга, с която можеш да се приспиш за лека нощ. Но въпреки това книгата си заслужава. Надявам се да ви е било интересно. Можете да си намерите книгата и да я прочетете. Благодаря ви сърдечно, че ме слушате.